Здравейте, приятели, очаквани дълго в този видеоклип. Днес ще правим, именно iPhone. Няма да правим телефон iPhone, а ще правим опаковката му. Става, че ни трябва налепил. Лепил, да, най-нормално, ако искате и хартия, и каквото сетите. Ножица и две такива неща. Ето, ще ги фокусирам, за да си ги принтирате, ако искате. Ето така. И така. Много не мога да ги направя. Така, първо взимаме това. Тази си го отрежете. Ето по този начин. Това го отделяме. Взимаме и го сгъваме. Може и да ви потрябва чиксо в някой момент. Ето го. Сгънахме го така. И други неща, може би. На мен май само чиксо ще ми трябва. Но ако знаете повече неща, може да ми пишете в коментарите. Или някъде другаде. Сега ще взема тиксо и ще дойде защо ще ми трябва тиксо. 16 секунди ще дойде абакадаба. Салабим! Опа, стана. Той ми се залепи. Ами ето го и финалния ще. Залепи го с малко хартиено чиксо. Ето. Сега ще взема другата част. Ето я. Това е задната част. А вие ако искате може и да направим в следващото видео до продължение на iPhone-а, т.е. телефон да направим, а не само кутията. Малко така. Може и други неща да направим. Първо за следващия път съм подготвила една много интересна и известна храна от видеоигра. Тя ще бъде малко по-такава, как да ви обясня, по-неразбираема и вие ще останете. Сега пак ще трябва да го залепим. И абракадабра, сим, сала, бим! Да, бе! Който не знае, аз съм магиосник. И двете страни станаха. Така, ето е горната, ето и долната. Двата са много трагично състояние, силно фокусника не е можал да ги направи. А именно сега, както знаете, iPhone-ите са по един начин и всеки телефон си има специална кутия. Това магиосник май се захиляза ръцете. Именно и iPhone, ето горната и долната. Може да се отворите да се слагате някакви букуци. Аз по букуци. Но качешки на фулфил. Скоро ще правя и специални качешки. Ще пускам с автографии тук в YouTube на презентация или на стрим или на код съседите. А от мен чао и до нови срещи.